Днес е понеделник. Биткоин се търгува за около 89 500 долара. Да минем по новините. Голяма компания с план "Купувай биткоин" напълни касата си с още около 748 милиона долара. Вече държи над 2 милиарда и 190 милиона кеш и стопира новите покупки. На баланс има над 670 хиляди монети. Поема въздух и гледа пазара. Биткоин вече не иска да стои заключен. Появяват се услуги, с които можеш да печелиш доход, да взимаш или да даваш назаем и дори да харчиш директно. Звучи супер, но внимавай, има рискове. Цената докосна над 90 хиляди, но е възможно ритъмът да се охлади около празниците. Купувачите в щатите изглеждат по-предпазливи. Годината беше силна. 2025 донесе рекорди. Интерес от правителства и Уол Стрит, плюс някои спорове за посоката на мрежата. Нормално за бързо растяща технология. Сценарият сега? Пазарът е висок, но криволичи. Мери си силите към 95 хиляди и нагоре, без още да избухва в нов връх. Оптимистите не спят. Известен инвеститор вижда шанс за 200 хиляди до март. До тогава очаква повече странично движение. Не е съвет, просто мнение. От Индиана идва идея законите да не са само за биткоин, а за всички дигитални активи. Логично, пазарът е по-широк. По-мрачен поглед. Част от анализаторите вече го кръстиха "мечи пазар", защото цената се влачи под 9-10 хиляди. Както винаги, има лагери и лагери. В политиката, сенатор Синтия Ламис, едно от най-силните криптоимена във Вашингтон, няма да се кандидатира отново. И неприятно от Южна Корея. Офиси на голяма автомобилна компания бяха евакуирани заради бомбена заплаха и искане за откуп от над 1 милион в биткоин. Властите разследват. Толкова за днес. Ако искаш да останеш информиран, харесай видеото и последвай канала.